Има хора, които така си подреждат нещата, че заслужават едно голямо браво. Вземи предплатен пакет Браво Плюс. Без обвързване от Viva.com. И оптимизирай мобилния си бюджет. Само за 10 лева получаваш 100 минути към всички и 1000 мегабайта мобилен интернет. А само сега получаваш скреч карта, с която може да спечелиш допълнителни минути или мегабайти. Viva.com. Каквото искаш, когато искаш.